Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на игра Far Cry 3. Където аз ще дам контирио, защото играта беше малко бъгната преди. Игра Sonic Racing, играта е хубава, да. Купена ли ти е играта? Играта е купена и ми е подарък от Pepsto. Което му благодаря много. Има обрече да играя игра в Uplay. Окей, сега сме добре. Имаме само едно оръжие, нали? Което е на баба калашника. Майни са Steam. Не ти кажа да не ми покажеш това вече. Стой, $50 да бие тоя пич, няма проблем. Wanted dead! О, шит, ще кихам! Кихнахме. На мют. О, каква хубава музика. Нека караме. Няма проблеми. Аз съм бил шофьор хиляди години, не се предсняйте. Оу, шит! А чакай, вас трябва да убия. You need to use a knife. Брат! Брат! Ти не прочетах. С намален FPS ли си? Не, всъщност. 60 FPS се поддържат. Падат до 59 до дредно, да. Find kill the commander using a knife. Коля за кола и то. А така, стой точно. Да ви кажа какъв ми е плана. Аз виждам, че си хит, но... Ако не бях толкова крив... О, нямам склоса хилна. А не, имам склоса хилна. Малко тиксо. Е, плана ми е следния. Йоп! Планът ми е перфектен! О май гад! Той бяга към мене с нож! Сега да го джобе. Нехе, планът ми поработи. Обаче осъзнавам, че в играта има нещо наречено откат! Обарай го. Има му калашника. Ще не мога да ми взема сърцето на тях. Дам сърца. Всички сърца. Найс. Ръш! Яко. Ще вземам листа, докато сме тука. Снимаш ли? Не. Кога съм снимал, бе, човек? Хората знаят, че аз само стримам, никога не снимам и това и клипове не качвам в YouTube. Тънко няма някой човек да се направи фалшив профил в Voodoo HSTV да ми кача всички ти клипове там без мое позволение. Дайте си. Това ме салат. Това беше лесно. Вземи се заглушител и ги хетчот, това и няма да те фокуснат. Заглушител за калашника има? Аз съм беден бе. Какво е заглушител? Бедните хора няма да го... Че, това не ли същия джип, който взех по-рано? Джипсепшн. Чек. Опа, what the fuck курсор? Странно ли ми е името Слакер? Nope. Look for icons on the map, hunt down animals to inspect in the aspect of the racket. The racket! You must use weapon and ammo provided for a machete. Find the animals. Ой! Отец май не са... О! О, животни! Тая игра ще бъде да я врат на години!
Защото виждам животни. Да, сигурен съм, че бурниране ще имам бамбук. Трябва да спре патроните на калашника ми. Та не знам за кого няма, ще си взема малко. Мал покет пак. Това там дет ли ти? А това беше муха. Това беше, че е някакво. Какво означава като има... Ау. Какво означава като има такова и защо тия животни са такива бронирани? Чакай. Има, това е Бамби? Headshot, bitch! Стоп! Стоп! Това е обир! Гоу! Тръгвайте! Ко? Прави, както иде. What the fuck, как се стреляха? А, това го виждам, значи. Подра кожата на страната е пъхна в джоба. Йоп. О май гад, колко съм крив в тази игра. Добре, оцели го в задника веднъж. Но патроните на един прост калашник са нищо пред него. Йей, умря. Той мамът някакъв проблем с мене. Пичуе. Ти проблем ли имате? Тоест, ти ня... може да нямаш фиер, ама... А, ти си от моите, добре. Ми те бяха доста... Чакай, така един патрон бе. А, цял пълнител и един патрон, добре, значи все пак се струваше. Щото... Те ми донесаха патрон, аз съм щастлив. Да не умря. Щото съм баткас на цепин! Той някой друг ще ми донес патрони. Ми... Те ми донесаха и кола всъщност, освен патрони, така че аз съм много щастлив, че... Има такива добри хора в тази игра, даже може да ги обараме малко да им вземем парите така. Даже патрони, хандгън ама. А това какво има в него? Сещам как ще играе тази игра 3 серии по един час. Само да не ма клеймват в YouTube. Шипай ти Ubisoft. Але колко струва тази игра? Трябва да провериш, не знам точно. Тя в момента беше намалена май на 10 лева, което според мен е добра цена. Здравейте, приятели! Ко? Защо пъснахте дуб степа? Какъв проблем? Здравей, Куфо, какво става? Цекам Far Cry 3. Кажеш днес Айсек, не знам, хората само се оплакват, че цъкам прекалено много Айсек, затова си давам малко почивка от Айсек. Цъкам това. Надявам се, че на хората в YouTube ви харесват, а? Както винаги оставяйте коментари, гледам главно коментарите, дали хората искат да снимам повече на някои епизоди, защото мога да просто спра да записвам и да качвам епизодите в YouTube, само да ги стримвам на живо. Ме е странно, че толкова много хора ми гледате клиповете и никой не идва в стрима. Гледате на живо това. И фак. Това е проблем. Вау! Еми, нека пробваме дали това може да плува. Но, подговорът е не. Но може да ходи по дъното, горе-долу. Ми, това е проблем. Нешко, стой тука. После ще дойда да те изкарам. Нека те убиха, защо не умря? Не са ме убили. На цяло. Ко това? Амо паучес. Това ми изглежда готино. Rocket packs. Wallets. Bigger wallets hold more money.
Hunting. Improve hunting performance with this. Крафт на малко хелт. Комбат. Да си... Е, какво подава ли те, Зет? А, добре, дошли и здравейте на новия епизод на Нека снимаме... Гурата. Е, какво? All star, take picture, zoom in. О, значи имаме бинокъл. Така. Okay. Окей, какво става, тупс? Ти раздаваш ли Far Cry? Може би да. Ма не е на тебе, защото много питаш. Съжалявам. Вече няма да раздавам на нахални хора глупости. Шотган, дали го искам? Не, не го искам всъщност. Или пък май нямам избор дали го искам, защото трябва да бива Animals с шотган. Чекай малко. Мен помниш ли бе? Come at me, wolves! Ah! What kind of a wolf? Put your wood there. What's so chotam, bro? Hey man, took a bag in a plastic. Wash it, bro. Мини инфаркт, the game. Simple fuel sling. Ага, рокаря. Dog skin, значи не са били wolves. Тук пиши, че има... нещо за взимане. What? А, да, това не мога, не мога да го използвам за такива неща. Да не, горе! Е точно под мене, не знам. Разбирам. Къде трябва да отида сега? Тук. Аз къде си оставих калашника, който искам? Знаеш какво всъщност, майнта му. Само обиждат модовете, бамвай направо, молите, че модовете, като видят някой да им пише простоти, ги... да ги тая мата, бе? 100% съм сигурен, 40% от хората само за раздаване. Не, не. Ако седите и гледат реклами, пак помагат да се вадят пари за раздаването, тъй че. Окей, какво може да вземем тука? Снайпер райфелите са много скъпи, трябва да се апгрейдна портмонето. Hola, hola! Не, няма да ги продавам все още. Може да направя така. Крафтинг. Писна ми от много умни въпроси, съжалявам. Някой си изяди банана вече. Честито на печелившия. Ще взема wallet
Да, по-голямо портмоне, който иска пик хайт. Е, добре, че убихме прасето. Така че найс. Мерикъл, може да се крафнем още ли? Не, не може да се крафнем повече. Това си пиче, играе поне веднъж с The Lost. The Lost в Far Cry 3 го няма човек. The Lost няма такъв герой в Far Cry, те съжалявам. Flame Thrower неща не ми трябват, не ми трябват. Arrow Quivers. Подгрънен въпрос на Фокс. Може ли да направиш Cavalry Medieval Warfare? Да направи играта? Не, не мога. Та кула барната ли? Коя кула е? Разбираме дали е докосната или не. Хайде да видим дали тая е. Или тая трябва да е активирана, нали бяхме там? Аз трябва да ги търся. Ще го качиш ли в YouTube? Може и да... Да го ще го кача. Ще да стрелам града. Фак, там е му не че ще да умре! Да, нямахме ли скилове? Да, имаме всъщност. Improved hip accuracy when using... Така... Crafted the range effect to last longer. Press space to jump into an enemy. To him. Бър Сергей. Съгласен на... Ооо! Ооо, тия точки са били общи, фак! Това беше грешка. Упс. Разкарай си картата. Това е джипка. Да, добре ще идея да покараме просто. Това не може да спринтваш, бе, пич. Паркур! Охуа! Уооо! Има това са червени копелета! И сега ще възгаза бие момчета! О май гад, кола! Трябва да го убим задължително! Fuck you! Не ма карай да обръщам колата, буку, къде си? Тази кола... Кое стана, бе? Не ма карай да изъм от колата! Не ма карай да изъм от колата! И го ти и багвате. Изглеждаш много разочарован. Трябва да опипам. Много хубава мускули. Много яка батка. Знаеш кое е написал в Steam? Имаме очкан катапулп. Забави Steam, ако си казвам. Може да ти е забавен, но ми забава Steam в Steam. Ай тая кола, каква е бе? Holy fucking shit, колко е хубава. Това е някаката кола бе. Майната е на всичко останало. Даже не знам къде отивам. Май про това череп. Вич не играеш Assassin's Creed. Ей. Близко съм до Assassin's Creed. Всичко е наред. Живи сме. Ай карамба! как се обръща на 180 градуса тази кола? Holy fuck. О-о. Дано да можеш да плъваш кола! Имаш 10 секунди да се научиш. Еми. Това не ми кажа, че има акули. Ей, тоя плъва като подводница, бе! Оп! Сам трябва да се скача по тази почти отвесна стена. What the fuck? Не, не скача назаре! Yes! Yes! Скочава, букук! Так, някакъв просек да се катира. А, някой му стая кола отгоре. Кажи графикс, уе. Писал на хай игра. На утре много спича, няма... Ако стримам на утре, ще може да го гледате на стрим, но няма да е с 60 FPS. Тя, какво правя аз, бе? Стоп, бе. Кой си? Израстава кола, бавна, така.
Аква да не бронира. Бая. Какво има тук вътре? Някакви неща. Хладилник. Шон. Какво? Какво може да се вземе от тях? Аха, е това. 20 тинки. Бати. Кова е тази игра? Far Cry 3. Почувам. Аха. Абе, Годзила, какво продява ли тебе? О, фак, тя ме чуха. Той не мога да клякам! А, добре, мога. Ау! Някой в далечината стреля много зловещо. О, да, какви мускули. И те не се струват навеждането за по 4 долара, бе. О, по дяволите. Абе, дос... От... Кво е направено? Титаниум ли си, бе? И още един се появи. Девете, ма си взема шибания гущер. Треба да ни изчезна гущера, бе. Или аз... А не, окей. Някой да ни идва с към мене към... СКОЛА! Таймаут е направен, но секунди, ако някой бот иска да го направи на 10 минути за линкове, ще е хубаво. Или 5 минути също. Бе, тук ми пише, че има нещо. Как става номера? Бе, така, я майната му. Ааа, шит! What the fuck? Wood sucks full. Fuck! Wood sucks full, bro. Где? Кари го по-стелт, бе. За много по-стелта. Аааа. What? Гущер! What the fuck? Това е бая гущер. Oh my god. А, някак там се стреля, какво празненство? Тарам пам парам па пам па пам пам. Поредният ден в Африка. Или чакай, не в Африка. Паркирах. О, счупих оградката, бах тякото. Това някой ми там... Това някой ми поства такива огромни... текстове в чата само. Какво мисля за някаква камера, която... Камера CMOS нещо си. Нищо не мисля, даже не знам за какво става дума. Е, защо въобще? Слезнах от колата. А, да, защото като спирах. Бах ти якото. Да ти расти тук. Но фоллър, интернал БГ! Мерси за фоллър, между другото, чек. Направил съм ги да излят на екрана, защото много хора започнаха да се оплакват, че дразнят. Затова ги направих бота да ги известява в чата. Ако видите някой нов сабскрайбър... Или... Ай, лутбакс са фул. Чай, лутбакс като са фул, не мога ли просто да крафна нещо тогава? Като са... Не бе, не скилз бе. Така че ако някой събни или някой фол, не може да му да го поздравявате в чата, да му кажете: Йо, what's up? Weapon Hosters, Select. Това ми трябва Gold Skin, трябва да бия Gold. Far Cry едно не съм... Не съм мисля, че я превъртях преди много години, не съм 100% сигурен. Вече честно казвам, не помня дали я въртнах. Мама мързеше да играя две, защото две ми изглеждаше много зле и почнах направо с три.
Защо го тая мотнахте Булдрейк пък сега? What? Ама тръгвам да чета нещо някой да е написал и извънш тайм-аут. Дай съвети как да сме по-добри на Яцек. Don't die. Ако съм мод, всеки написал 5-3 да тайм-аут. Да, аз не разбирам, защото толкова много хора с тайм-аутват. Find a kill the commander using a knife for a takedown. Не разбирам кой е командъра. Това ли е командъра? Бързо се прибрал на работа. О, шит, ход. Назад, доге! Назад! Не сме кава в дути вече! Кой му тук вътре? Добре, едно новото стрима. Играеш League of Legends? Не, не играя League of Legends. Не, най-тъпта игра. Кое бе? В момента играя Far Cry 3, да. Ти не беше ли от Twitch TV? Смисъл? Стримвал съм в Twitch. Ама от доста време не го правя, защото не искаха да дават качество и хората, на които им лагаше. О, дали знаеш, че съм тука? О май гад! Не бе, зми го е. Теодора едно е новото стрима, но го изписва в чата. Аз не съм видял. Изписва. Мисъл, при да бъгвам. Да, така, това е моето оръжие. Лут, раксак, фу. Окей, значи не мога да лутвам повече. И добре, минах се още един квест, не мога да се върна просто в града и да продам неща, може би? Нека ще продам неща и си купя снайпер. Иначе направих бота да изписва новите фоллъри и сабскрайбъри в чата. Защото на екрана да не се появява всеки път това банерче. Както преди. А, защото много хора, както казах, се оплакаха. Quick sale. Това е снайпер райфлс. Как е да си дим? Как се отключва? Имам повече оръжия. Това нормално ли е, да? Това е нормално. Welcome to the world of streaming. Къде всеки ден ти задават едни същи въпроси по 50 пъти. Па-па-пам! Да, бота съм го направил да изписва фолуърите. Не знам кога и как работи, но... Трябва да си апгрейдна това за оръжията, мое. Нямам още скил поинтове. Какво беше това? Лут? А, да. Крафтинг. Wallets, нямаме неща. Всъщност, Weapon Holsters, Select. Трябват ни козелчета. Те, че търсим Goats. This Goat. Май това е Goat, така че. Тъчим на там. Айсек, моля, няма Айсек. Има Айсек, фито. Върца пък от много Айсек. Трябва да имаш място за снайпер. Имам само едно място, май. Аз ли бе? Не бе, брат, не искам да голвам даун, бе, човек. Не, това не гръмна.
Това не е гръмна. Уау, това има малко патрони. Не мога да взимам патрони от това. А това ще е грешка. Медпайп. Медпайп. Не трикувам. За сега ще си оставя снайпера. Лявам чу. Слизал, имам го отключен, така че не би трябва да е проблема. Ще стриваш ли повече на Far Cry 3? Да. Не, че аз имам много игри за стрим, просто не знам. Хората ме се дразнат, като почвам да играя различни игри. Да. Чакай малко, аз какво правя? Крил обикалям, аз съм побъркан, бе. Търсим голдс. Оп, не падай. Искам се да намеря някакви козели скрити в нещото. Не, трябва ли да има козели, бе? Добре дошли на Hunting Козели 2014. Само с един прост калашник ние успяхме да ловим два козела, не един, а два. Та камера за какво помага? Да намираш неща. Ето така ти ги маркира, като ги погледнеш. И мисля, че като ги снимаш. Добре си Биошок, ти въртна две трети от нея. Да, трябва да продължа с Биошок всъщност, прав си. Знам кога ще е. Биошок, въпреки че е много малко гледан на поредица в YouTube. А. I'm gonna fuck off! Какво кажеш? I'm gonna fuck, а? О, ти откъде дойде, бе? Това откъде дойде, бе? В този звук. Някой с гранати ли ма замерва? Ей, ти с гранати ли ма замерваш, бе? Кеф, ма как нашия герой в самото начало на играта много се оплакваше, че до сега не бил стрелял с оръжие. И все пак е такъв, се обикаля и си коли хора. Все едно нищо не е. Like I give a fuck. Ах ти пича. Yep, gonna craft some weapon holsters. Gonna craft some more weapon holsters. О, да, сега вече може да носим 1000 оръжия, нали? Repair tool is needed to fix this vehicle. Fuck you, бе. Кой го щупи? А, не, не. Той с гранати ли го щупи, кво? Така умират хора от граната. Защото не съм въртнал 3, искам да въртна 3, тогава може би ще въртне и 4. Ей, не знам дали ще мога да въртна 4, защото 4 ще е много по-тежка от 3, а 3 в момента върви приемливо на 60 FPS. Но нямам никога представя как ще играя четворката. Ако трябва да съм честен. Иди скоро ми истински козел. Ако трябва, що не. О, добре, какво подявалите направихме, освен да си апгрейднем оръжията всъщност, знаете ли какво? Ще дойдем пак тука, което го правим много често, ама... Дайв. Купа на лие. Купа на е. Alpha F3. Паркай и търцикам. Handguns, искаме ли handgun, искаме ли shotgun, искаме assault rifle, искаме. Е, перено ще е 3. О, не, копото. Трябваше да дам асепли, бе. А, не, добре, тук го сложи. И стъма какво имаме? О, не си, даже си гледам парите, искам да го купя. Тога някакъв... Шотгън имаме, не? Какво шотгън? Това вече
Да, едно, две, три. Страхотно. Отне малко време. От 30 минути са... Там се въртиш и убиваш някакви животните. Въпросът ми е каква е целта на играта, не вярвам да е хантинг. Ми няма, хантингът ти апгрейдва неща и сега вече мога да нося 3 шибани оръжия, преди можех само едно, което... Е голяма разлика, нали? Това е сенката на весо е тук. Трябва да дойдем чак до тука ли? Хайде дойдем първо на тоя радио тавър. Паче преди това ни трябва кола. Аз знам, някои те могат да ни донесат просто кола. Някой ще ни донесе кола, аз съм сигурен. Що беги ютубър се стримър се мразят, хейтват? Аз не хейтвам никой. Знам, що се останал с такова впечатление, че хората се хейтват. Аз не хейтвам абсолютно никой! Какво става готик и задах от тайм-аут? Защо? А защо беше тайм-аут? Аз не можах да си прочита въпроса, но... Имаш дропани кадри или отнета? Нямам нито един дропен кадър. По принцип, като дропе кадри ви казвам. О май гад, дропе кадри! О май гад, ако се дропа от тук, сигурно ще я стана на дроп. Значи... Перфектно! What the fuck? Колата се обърна! Снайпал го, yes! Опа, не коли колата. Оу, oh, фак, това може би ще е лошо. Е, трико. Къде се по-бързо е? Вие сте някакви много неприятни хора. Не, не мога бъдете, брат. Много ли съм хелно докато карам? Мога, бе. Ааа! Това не помогна много. Ааа! Имам чувство, че те ще ме прибият. Яп, това е проблем. Защо та кола не е толкова бърза, колкото предишната ни кола? Може да умрем, може да умрем! God, age to heal, ма как се хилна? Аз какво супер генерация ли имам? Оп, май умри генерация. Окей, okay, тя май му оставяха. Що става колата тук, спомисля, че съм умрял и съм се изпарил във въздуха. О, подява ли ти? Бяхте малътна, защото написах, че в предишната кола е била бронирана и след като удар дърво. Написал 10 пъти. Аз някакъв път ви чета нещата, просто не отговарям на всички, което е грешка май. Номер 1 снайпер. Чувал ли си за Max Out България и какво мислиш за тях, ако си гледал? Не, аз не много ряд. Аз не гледам почти други ютубъри. Какво става, Пеп 100? Минаваш през радио тавъри. Оръжията в шопа ти се отключват. Окей. Okay. Това е хубаво. Така че минавам тавъри. Май ми разкрият ти мапа. Знам, че там са мислите, ама все пак съм до тукът и че искам да се пакетира на тази кула. Гол талкото някой си добре, мерси, че ми казваш какво трябва да направя. Защото се ми хитбокс лагва. Не всъщност, аз съзнах, че някои хора просто интернета им бъгва на определени стрима. Ти пък долната, какво правят тук се? Бе, откъде се кача нагоре, бе? Май от ето край по този камък, не? Това е като мост. Обещал си метро 2033, оказа се, че много спича. Подява ли ти? What the fuck? Това, аз ли съм тъп или не мога да намеря откъде това се кача? What the? Чому си трябва такава камък? Оп. Ще си взимам комп. О май гад, знака е жив, какво става знак? А, Space Climb. О май гад, колко лесно било. Знака е тук, се е хирал, какво става знак? Добър шоу стрима, надявам се, че... Не изглежда толкова спекано, колкото... Аз си го представям, че изглежда.
Между другото, някои по-бързи игри, качеството на видеото спада наистина много, защото самите игри изискват много висок битрейт, който ако го пусна, много хора ще им лаги, така че в момента съм много разпокъсан на това. На хората да ми изглежда стрима мега яко сено на вашия компютър или да ви спича. Май ще... няма да ви спича, ще ви изглежда малко по-зле. Само ще казвам, че гигабайтата ще... карта ще е 4 гигабайта. Това не е от много голямо значение, че казвам. То, нормалните карти са 4 гигабайта вече тече. Ах, те тази, нямат с тези копчета, всичко е наред. Може да пусна един линк, от който ще изкарам $20 в Steam. Ей, не може да прочита какво? Някой да не го таймаутна. Бе, модове, защо таймаутвате неща, които чета? Май ще махам модове в момента, защото имам чувството, че... Аз мога да сложа ботове, които таймаутват хора на рандом, също ще вършат същата работа, май. Това просто ако пишете в чата да имате някакъв определен процент шанс бота да ва таймаутне. Интересно. О, те нищо не я забележат, а? Ти спа, куцнака, ти можеш да имаш 10 000 субс в YouTube, а той 40 000 почти в коса. Това е лично мнение. О, то... Хероин фетиш ай там не намерих. What? Get the medical supplies on the vehicle in the flare market before the time run out. Тинче се развърт ли кога? Ефа ли ти новата игра? Тая, която сме те играли? Да, бил. Това сигурно ще излезе много размазано на стрима. Те ме видяха, фак. Слава богу, че нямам книжка. През водата. Бързо! Носи ти нещата, падре! Success! Омагай, ти ги отнесе с гранатата ли? Може да посна линк, от който ще изкарам $20, ако събера 15 човека. Не! Защото ако поснеш такъв линк, ще издеш бан. Директно. Защото такива скамърски мизерни линкове в нашия чат не се допускат. Нищо няма да получиш, ако пратиш линка на 15 човека. Нищо няма да изкараш, само това ще ти кажа. Ай, кола плува. Не, то това беше много... Как да кажа? Водата не беше толкова дълбока. Това има вирус. Докато стримваш в играта, като си виждаш ли си чата в играта или си гледаш другия монитор? Гледам си другия монитор. Чата, който виждате там отгоре, не го виждам на самата игра. И знаете ли едно нещо? Казаха ми, че тази игра е било много важно да се сейва. Това си да където отключваш половината герой? Не. Не го ли показвам на клипа? What the fuck? Къде трябва да скача, бе? Горе. Кажи ми името. Колотерориста ли? Той, ние му викаме, че е колотерориста. Колотерориста! И почват се разбиват. Минах! Минах. Вашата счупена врата не може да спре... What the fucking shit? Не може да спре мене. Но съмнявам, а да е. Я по стълбите с това бъги. О! Не мога да гледам чата докато карам. Давай! Дращи! Ау! Опа, дай те ма спира! Съжалявам. Съжалявам, колички! А, факт, нямам гранати. Уау!
Това е якото нещо. Какво изпускам? Знака. При сякаш 15 годишна, 50 годишна батка ли? На 60 години. Знака е стар човек. Ма ни задавайте тайната. Иска да скокна, ето е тука с него на зада. А къде аз спряка къщичка тука, бахти. Че сега? Спокойно. Кво по дяволите? Аха, добре, тук просто съндък остана на земята. Лут... Лут щита ми е фул, сериозно. Time to craft! Не! Фак! Защо? Защо е така направено? Гледайте сега, select, нали така, select, craft. И кой има подкрафт изведнъж? Юз! И като помпите копчето, да крафтните супер много неща, какво ще направите? Ще ги юзнете, що? Що ти играта е тъпа. Сериозно ли? Worst. Кажи ми ника пълза. Не! Бип. Какво ти кажа, брат? Няма да го слагаме това. Комбат. Не мога да крафтна повече ли? Което се играе цел... Който играе цел с годаме адне Steam? Окей. Интерно БГ иска да цъка CSGO, за жал аз не цъкам, но такъв е живота. От тук ли трябва да дойде? Точно е и тука. Ubisoft! Може да поставя линк, за да видиш новия хел. Ако модове си разрешат. Ти какво сиеш, бе? Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? I am distilling a batch later today. What? Oh, you... I mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Don't address her. She's in my house. Here. По причина дядо ме напуши зомбиран. Възможно е. Те са какво? Go talk to някакъв си пич. Enter the house. Go see Daisy. Daisy? Daisy, скъпа, къде си? Сока. Хе-хе-хе-хе, откъдна, ходи е долу. Теракт. Амо. Веста да се напълня си целия инвентор. Добре, Таша. Знам, бе, аз искам да разгледам стаята. Дейзи, ти си жива! Не бе, сериозно, what the fuck? Не му пърм. Митко крейзи, ако искаш, ти се приготви да ядеш тайм-аут след минути, ако продължаваш да спълваш. Ужас! Ужас! Each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and let us rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. Ой, търси гъби. Sorry for the rush. Think nothing of it. Girl must live. For you and me both. Ще трябва бъргъ, бъто си му каза. Go find mushrooms. Какво се случва по време на стрима? По време на стрима се стримваше. И преди това също се стримваше. Тъй, че така цяло стрима се стримваше. Модовете са много зли. Модовете са много зли, защото последно време целият ми чат е буквално пален с лайна. Малумни въпроси. Някакви мега малумни майтапи. Така че да. Искам чата да е забавен. А не знам дали на всички им са забавни такива майтапи. Забравих си, всъщност.
Дали още е там? Че е дали е там? Парк електричните са къщи в Far Cry 4, може би. Кажи, Ване, да, някой си. Взор. Закриваш съп с главата си. Да види си като хората. Тоест, това ме ще закрива. Оп, оп. Кой къш? Да берем гъби ли? Къде трябва да си? Давай там надолу. Окей, гъби, идваме. Дай гъби! Краста! Кой е друг поежкът ми? Му спукал гумата. Кой му спукал гумата, то направиш? Окей. Окей, ще съм по ручейчето. Йей, ручейче! Ето са малка ръкичка, бе. Ау, чупих си. Дори дънерът не може да ме спре. А това е прасе? Чайте, това е пушката за лов на прасета. Това прасе е! Дали е направено от кевлар, бе? Холи шит, това ще има снайпер в главата. Прасе. Оп. Прасе. А, нека си направим бурни жилетка от това прасе. Опс. Като правиш модове, някакви те ти кажат, че ти гледат от Twitch, не такива наистина да го правят и гледат редовно така става. Ако? То снайпер или стреля с карфици или прасетата са направени от кевлар. Аз едно ще ги убивам всъщност, даже не знам да ми трябва да се кожа от тях. Писах ти едно нещо в Steam, виж го после. Няма. Няма да гледам Steam, съжалявам. Вече изтрих Steam-а. Оф, the cave is underwater, а? Ей, това значи само нещо. А, това не е досурнало точно където трябва. Уф! What? Even faster. Окей. Колата не взрих, колата оцелих шофьора и тя някакси се обърна, не разбрах как, ама. Бах ти яката пещера. Дори откъде влизат тази светлина, а? Те е тази миниатюрна дупка, за кой не влезнах оттам? Виж по-горе, който писах. Много ме кеф как взима орган това. Животно и хоб в джоба, да, и мен ме кеф. Ем, брат. Уп, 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 уп. Да, поне трябва 5000 точки да спечеля за този изключително готин скок, който направих. Айсък, развалилите се, да. Едното болче падна от играта и сега в момента не върви как. Какво? Кощара, бро. Де са на мене, ме? Нещо ми е лошо, бе. Те с гъби, бе. Някакви изпарения. Олег, да редвам с месо. Бро, аз съм Спайдърмен. О, ходим по това, а по стената бия. Аз съм бог. Трябва по-често да идвам в тази пещера. Гъби. Fuck the vacation, ще прекараме целия vacation в тази пещера, чай да минем от тук малко.
I thought you could talk about this like grown-ups. Не, аз нямам проблем с гъбите. Това смисъл всеки един такъв... Смисъл всеки един в тази пещера, защото ме еко нещо, съм пръст. Слънком гъбичо. Брат, не трябва да са тези керове за мен. О май гад, къщата на семейство Адамс. Това не са лига в нива, човек. Паралия, това е супер важна част от играта. О, но! Къщата! Но, къщата не бяга от мене! Знам, че мириша на гъби, ама къща, обещавам къщата, повече няма правя така. Добре. Ай ми брат, още за мене. О, да. What are you afraid of? You're a natural, дигът ме брат, аз... Нищо не ме изстрелява, дай още гъби да има за всички от сърце. Stats up. Сам да не е health down. Е, тая врата, а тя се отвори, добре. О, да, the mushrooms, yes! Ааа! Fuck. Йо, добре, вече съм наред, нищо ми няма. След като паднах... What? Къде паднах, бе? Даже откъде дойдох? What the fuck? Прилеп с пълса? Гъбки. И само едничка да си вземеш, Бе! Напълни джоба! От прасетата взимаш ей такъв парче месо! Вземи всички тия гъби! Да оле да си има и за после, и това се надруса, мога му стане лошо, мога да заболи корема, главата, нещо такова. What the fuck? Сега са пазили гъбите някой да не дойде да ги еде. Не мога парам пръстен гаргата, така не бе. Чайката, както да е. Струма се, че пиям, защото ти гъбите правиш със слив. Това не е абсолютно никаква лойка. О, Dog the King! Да го прилепи, защото това е пещерата на Батман. Батман са надрусал и си помислил, че е прилеп. Е, това е българина. Това му събода и ще открадне маслото. What? Га! Лут, шит, фул. Защо лутчета ми е фул? Ще играеш ли Assassin's Creed Unity? Не, докато не върт на тая игра. А Assassin's Creed Unity разбрах, че върли като пълен шит, дори на хубав компютър, така че. Ай, нямам пари да я взема, а я игра на Ubisoft. Може би ще е пиратство. Ама не казвайте на него. На Ubisoft. Пиратство ми играта. 360 no hope. What? Open the door, bitch! Това е затворена, бе. О, сега се отвори от другата врата, защото fuck you, миналия път, не. Цикаш ли, Айсък, не. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh, yes. I finished them off. Ти си опаткал гъбите ли, наркоман? Е, бро, взех ти гъбите, той. Now you have my attention. Как ме текнаха лигите, като взях гъбата. Е, това е да си живееш тук отгоре, цял ден. Ко правиш? Ко правиш? Ванка. Ааа, нямам гъби, бе! Обаждаш по съмна вечер. Ко правиш? Ааа, гъби тук е, не, ако искате ялате. А, не, не ще им гъби. Ой, ама зелени гъби, люай гъби, сини гъби. Гъби, може и микс. Има ми лампичка. Има ми гъби. Гъби имаш ли? Кой е това? Кой е това? Що не мога да го взема? Не мога да взема тоя медхед, защото не съм нацеден, защото. Три сиксти носкоп на вратата, ама не стана. Защото вратата не беше отварна. Веднъж!
Тя изведна... А, още е тук. Джейсън! You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. And suddenly I passed out. The doctor saved me. Откъде гледаш чата? От сайта? It's been really rough. What the fuck, остана с чата ми? Това не знаеш, прайс. Грант, малко го простреляха, ето тука. Stop, Daisy. No. I'm so, so sorry. So that's it? Така бе, брат, умре, кодно пе. What's this? What's this? Ем, брат, написа и някакъв мататуира докато спа. I've got to talk to the doctor about the others. You sure? Добре ли ще се? Трябва да говоря с доктора. Да, отивай сам. Малко гъби, ако можеш да ми донеси. Пак че. Много хубаво. Джейсън. Спой на тия гъби. Вана. О, иски за убия, той ето би Грант. Ай, брат, вече е решен. Това е. Това е. Това беше съдбата ми, трябва да го каза. Оп! Съдбата ми е решена, аз съм убиец. Съжалявам. Това е. Задам монитор ли си? Да. Имам клип за сетъпа си в YouTube. Откъде стрима Готика 47? Знаеш кой е за кой е женската шут? С гъбите. Аха! Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, doctor. Това бах тя като легло, виж как чеше в шарен таки. Агнес. Виждате това е в едно, после. Пак, то побъркам ли? I'm going to need a double dosage to calm my nerves. Двойна доза ще взимаш, а? Гъби. Не прави го 5 минути за тая малата за капс. Did you find your friend? Yeah. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. I made this happen, yes! Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body. Part of the warrior. But the tower will bring you closer. Охо, охо, охо! О, та бачва. О, фак! Чекайте. Не бе! Копа не иска да се качи на покрива. Чакай малко, какво е това? Пак и украда го. Но туториал ли? Виждам с го бля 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 бля. Уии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 ii Тук като самолет, бе? Кресаше дек като човек готика. Това се е лично мнение, кое ме интересува. Ето на друсън с гъби може да се представя, че тая е някоя друга. Това да й казва Агнес. Може да е любовницата му.
Няма да е другиран, то постоянно бара гъби, бе. The fuck е това? О, стоп, стоп, стоп! What the fucking shit, това може да лети колкото си искали, бе? Какво подява ли ти? Стоп, стоп, стоп! Кацай! What the fuck? Карах ти шмай. Не вярвах, че се случат така нещата в нашия живот. Не вярвах, че ще ме даре да... А, както и да. Не видя ли това, което се случи? Ми, окей! Заведам това всичко за този епизод. И да, сейф. Игричката е готина. Като Assassin's Creed 4, има без кораби в морето и с оръжие. И first person, и без катерене. Бучиш му се кава много, да. Окей, това беше всичко за този епизод, благодаря, че гледахте и както видях, ако гледате в YouTube и играта ви харесва, оставете коментар да знам дали да правя още серии, защото може да спра просто и не да записвам и да сам да стримам. А пък ако гледате този епизод в YouTube, искате да гледате на живо, не забравяйте, че долу под видеото има линк, който може да цъкнете всеки ден след 7:30 да цъкам игри на живо за вас и да раздавам игри, може би. Тъй, че, бай-бай, YouTube!